Помните ли тези снимки от града на греха Слънчев бряг? Ще ви запозная с Чочо и неговият черен ангел, Ангела. Любов, окована в вериги. Моята жена е една от най-обичаните на света. Защото я обичам, уважавам по всякакъв начин. Това, че е воден месенджер, не значи нищо лошо. Е, това уважение ли? Разбира се. Да ходиш като животно. Защо? Не е животно. Моята майка каза, че много от хората около нас, те не могат да разберат нашия начин на забавление. Дори и тя не може да го разбере, но за нея е важно само аз да съм добре. Да? Ало? Да? Мамо, здравей! Какво се промени от времето, когато режимът слагаше вериги на мислите, а днес децата на демокрацията оковават жените си? 50 нюанса българска сивота. Пътуване към забранените желания. Офанзива се завръща в ефир на 9 септември от 17 часа. Само по канал 3.